Какво ще намерите в комплекта? Плат за филц, рамка за картини, фини игли за филцоване, подложка от пяна, вълна в различни цветове. Иглите се намират заводени и за безопасност в подложката. Вземете малко количество вълна, разпънете го леко с ръце, за да го отпуснете. Поставете вълната върху плата за филц и с иглата внимателно пробивайте вълната многократно по контура на десена. Движете иглата право нагоре-надолу, без да я огъвате, за да избегнете счупване. За да филцовате форми и цветове, започнете от основните цветове и форми. Първо запълнете фоновите зони, после детайлите. Ако искате да създадете плавен преход между цветовете, припокривайте ги леко. Използвайте повече бодове за по-плътна и равна повърхност. За по-меки и облачни ефекти подете по-леко, оставете вълната да стои пухкава. Когато основата е готова, поставете я в дървената рамка, закрепете добре платното, като регулирате винта на рамката.